Тя кажи, тати лови ли рибки? Тати хваща ли рибки? Да. Голями ли? Да. Браво. По-големи от на Чичо ти му, нали? Да. А, така. Браво, тате! Така! Чичо има малки рибки, може да лови само, нали? Да. И децата го знаят. И децата, виждаш ли? 8-3. Аз го мислих, че 83-ти набор. Еми, аз така Той е мислех риба в бил началото. фанал нашия. 83. Ама какво това? 83 см леки, вале? Еми сантиметра, май. А кой паща по-големи риби? Но ти какво ще тук хотял да е? Светло. Какво предлагат? Светло или Николай? Те са викачи към тази викинг, голямата Кой дискотека. паща по-големи риби? Оттам, Светло или защото карат само Николай? скандинавци. И си наемат скандинавци, викачи. Светло. Както пред... Светло фаща най-големите То риби. навсякъде е пълно с англичани. Викачи и скандинавци. Николай, в една риба сон, за малко му се чупи въдицата. Мале. Благодаря. А баща ти така не мога фане.